Монолог за парата. Стефан Бродев. Татко, искам да стана машинист. Едно дете. Днес всички викат против нея, подиграват я, унижават я, замерват с всякакви нахални проценти, скорости, рекорди. Казвате, ти си вече стара и я запращат в архивите в комисиите за ликвидация. Бях още кармаче, когато баща ми се натвени над мен и заедно с първата си ласка ми даде топлината и мириса й. Тя влезе в гърдите ми заедно с въздуха, с млякото на майка ми, с първите железни шумове на голямата гара. Когато бях малък и трябваше да си представя Бог, аз винаги обръщах очите си към нея. От нея зависеше моят хляб, защото тя плащаше заплата на баща ми. От нея зависеха и моите игри, защото тя минаваше през тях със своите коловози. Всеки ден аз бях на гарата, загубена сред нейните топли дихания, удивен от тежката работа, която извършваше. Черните и чудовища в очаха край мен и събуждаха в душата ми първите мисли. И до днес паметта ми са запазени невероятните игри на нейната фантазия. Всяка струя от горещата и плът създаваше пред очите ми цял един свят от изригващи лавини и свирещи замеци, който се въртеше около мен и ме караше да мисля, че живея след облаци. Преди да открия чудовищата на Гоя и биковете на Пикасо, аз имах вече нейните рисунки, които ми подготвяха за голямата среща с изкуството. Тя е началото на моята естетика. Да, тя не е нито явление, нито енергия, нито средства. Тя е от уния велики таинства на естеството, които участват в правенето на човека. Той имаше своята пламтяща уста, пиеше тонови вода и караше земята да трепери, когато се раздвижваше. Това бе моят жив динозавър, около който аз тичах със своето фарчило или със своята мечта. Там, за желязната му кожа, огънят и водата вършиха нещо свръхестествено, нещо весело, което гърмеше и свирише, сякаш хиляди дяволи поскачаха върху скарата. Аз знаех, че там се ражда силата му и затова тези звуци винаги ми довеждаха до едно смесено чувство на любопитство и на лекуване. За мен локомотивът не беше една система от лостови колелета, а същество, което еде, което диша, което може да се изпотява. Една хала, или по-вярно, едно животно, опитомено от човека, за да му служи завинаги. Там, на площада пред голямата гара, от край време спират стада от автомобили, от трамваи и мотоциклети. След всяка среща с локомотива, тяхното гъмжило ми изглежда колкото дребно, толкова и досадно. Те вършат работа си като истински машини, без да докосват фантазията, без да разтърсят дълбочината на човешката същност. Наистина, те са чисти и приветливи, но са студени. Те приличат на малки кордисани играчки, пуснати из града, за да радват хората. Тяхното желязо работи, но не живее. Тук на локомотива всяко болче, всяка плоча има своя тропическа гадост, своята работеща температура, без която гигантът не би се помръднал нито на сантиметър. Това е великият градус на кипението. Онзи експлозивен градус на превъплъщението, който кара водата да се разпадна на своите атоми и да пищи ужасена в яките хълбоци на колоса. Пътникът от вагоните дори не подозира колко много мощ е необходимо, за да се блъсне едно ботало, за да се повърти едно колело, да се яде и получи инерцията. Той трябва да дойде тук, пред самата уста на казана, за да осъзнае цялата философия на движението, целият онзи комплекс от огън, знание и труд, който е необходим, за да се достигне бързината на вятъра. Само пред тази вряща уста човек може да разбере каква колосална сила крият себе си капката вода и капката пот, колко лакомо нещо е летящо желязо и колко славно нещо са мишците, които го хранят. Пътуването в купето ни дава и най-бледа представа за пътуването в локомотива. За тази дяволска езда на човека, възседнал черната метла на машината. Горе,
На локомотивната платформа пътуването не е обикновено удоволствие, не е и просто работа. Там то носи магическия характер на едно таинство, на едно нервно опиянение, което превръща изморения работник от елементарен изпълнител на няколко функции в своего рода творческа личност. Там то слива в едно ръката и лоста, душата и метала. Създава общ ритъм между пухтенето и дишането, между помпата на сърцето и помпата на инжектора. За скучаещия пътник изкачването на един наклон не е нищо повече от известно забавяне на бързината, докато за огняра и за пещта това е момент на най-върховно усилие, на взаимно задъхване и изтощение. Подобно на ездача на коня, машинистът и локомотива са в непрекъснато взаимодействие, в абсолютно сцепление, което създава в двамата един нов, непознат на природата организъм. Една невероятна клетка от желязна магма и живи нерви, която носи себе си страшните бесови на бързината. Надали има друга съвременна машина, по която живата и мъртвата природа да се намират в такава чудесна хармония и толкова естествено, бих казал, биологично съприкосновение. Като всяко нещо, което живее, локомотивът знае и да умира. Неговата смърт е съвсем различна от смъртта на другите машини. Това не е смъртта на смачканата марина или на износения мотор, която буди повече любопитство, отколкото състрадание. Подобно на човека и локомотивът става труп, когато изтине. Подобно на нас, той има един последен дъх, след който настъпва вечното вцепенение. Това е смъртта на огъня или по-точно угасването на енергията. Подобно на земята и на морето, тя също има своя човек, своя жив характер. Той не прилича на селянина, на този стихиен традиционалист, не прилича на рибаря, на този мъченик. Нейният човек, на парата човек е романтик. Разгледан сред горещия космос на железните системи, той носи цялата контрастност на собствената и природа. Той е едно чудо, създадено от бяло и черно, от сияние и дим, от лъчите на Юпитер и осаждите на вулкан. Спомням се, например, как моят дядо четеше Клетниците. Тази книга бе единствената негова връзка с литературата. Неговата Илиада, неговата Библия. Той живееше с нейните герои така интимно и непосредствено, както живееше с целия мървуняк на голямата ми фамилия. Преди да разтвори дебелия том, изяден от времето и от четене, стария работник винаги измиваше ръцете си, сякаш му предстоеше да извърши необикновено. Той правеше същото и когато разчупваше хляба на масата. И нищо в тая книга не го съмняваше. Съдбата на Жан Вължан го отрогваше до сълзи и той я възприемаше като нещо реално, като факт, съществуваше извън литературната измислица. Не ще е съмнение, че тук моят дядо проявяваше своята наивност, но нима това му пречеше да усети красотата, именно защото беше малко наивен или по-точно достатъчно наивен. Той беше премного чист и премного искрен в своя първичен възторг от изкуството. Това го издигаше на другите и го правеше щастлив. Истински щастлив. Но елате с мен на гарата и вие ще разберете. Там хората не броят дяволите върха на иглата. Там те работят. Отиват на път, идват от път, почистват локомотивите си, качаят вода, очукват бандажите, сменят калотките, проверяват кноровата помпа. Там всяко тяхно движение е подчинено на една нужда, на една потребност, без която желязото би загубило своята скъта енергия и човешката си тел. В този смисъл, там на гарата красотата не съществува извън живота, извън работата, извън битката на повече километри и за повече хляб. Там тя е неделима от необходимото, от полезното, от това, което храни и възвисява човек. Бях дете, невръсно дете, когато баща ми заведе за пръв път на гарата. Заведе ме далеч от шума, навътре след линиите и ми каза сериозно: доведахте тук, за да видиш моята нива. Ето къде расте нашия залък. Бях бос и чекълът по насипите режеше петите ми. Каква каменлива нива.
Бях бос и релсите на печено слънцето паряха ходилата ми. Колко гореща нива. Бях бос и чаках да ми купят обувки. О, татко мой, колко е добра твоята нива. Тази нива от камък и черно желязо. Може би написаното тук ще смути поклонниците на четиритактовия мотор, ще събуди от тях насмешка или укор. Но нима това е най-важното в случая. Нима не е по-важно чувството родило тези редове. Няма красота. Има красота, има възраст. Красотата, която ни ражда, която ни храни. Представете си за миг земята без нея, без прозрачните й водопади и вие ще се озовете на луната или в Хада. Ще видите морета без вода, тела без тежест, викове без ехо. Ще разберете колко безсмислено е всичко около нас, когато природата загуби своите цветове и своите звуци, когато душата няма на какво да се радва. Та какво е небето без един облак? Без един облак пълен с дъжд и сияние, с бели преспи и мълнии. Без един облак полетял над простора, за да бъде видян, за да бъде харесан. Без един облак тръгнал към нивите и към очите на хората. Какво е човекът за своята илюзия?